Сега обаче отиваме към Враца. Тя е потънала в цветя. От петък върви фестивалът на цветята, който ще продължи до Великден. А днес във Враца си дадоха среща и представители на местната власт, бизнеса, образованието и науката на фестивала на технологиите. Защото, ако си спомните нашето пряко включване в началото на телевизионния сезон, септември месец, мисля, че беше там, изцяло изнесено предаване от Враца. Там говорят вече наистина по същество за създаването на ЦЕРН. Но не онзи ЦЕРН в Швейцария, в който добиват антиматерия. Тоест нямат за сега такива амбиции врачани, но кой знае, може и до там да стигнат. Факт е обаче, че този фестивал е поредната инициатива, свързана с развитието на района, и акцент беше присъствието на робота Мито, който си има джойстик на име Пен-К и се произвежда именно в този район. Още от деня във Враца. Сега очакваме от Мира Георгиева, която чинно стои и чака аз да млъкна. Млъквам, Мирослава. Здравей пак. Здравей, Мариана, отново. Наистина тези дни Враца е по-хубава от всякога, защото освен всички тези цветя в центъра на града, днешният фестивал на технологиите донесе много настроение и смислени срещи. Какъв е резултатът от тях? Ще си поговорим по темата с кмета на общината Калин Каменов. Здравейте, господин кмете, и с какви емоции сте след днешния ден? Уморително позитивни са емоциите, защото денят беше много дълъг и смятам, че с всички изобретатели и иноватори, които днес бяха във Враца, имаме надеждата, че Враца наистина може да се превърне в малкият технологичен център на България. Предлагам, преди да продължим разговора с кмета на Враца, да видим какво се случи по-рано днес във Враца. Бизнес, местна власт, образователни и научни среди с обща дискусия за ролята на изкуствения интелект. В търсене на варианти AI да е приятел и помощник в медицината, в роботиката, в дигиталната трансформация. А локацията на дебата – Враца не е избрана случайно. В района на Враца работи първата българска компания за проектиране на специализирани роботи за индустрията. Тук сме с робота Мито, а това е роботът Булбот, който се управлява с джойстика Пенк. От иновациите в медицината вниманието грабва специална станция, която прави скрининг на тялото за 15 минути. Мито е многоцелеви автономен мобилен робот, който работи в екосистема с платформи. Мито може да се трансформира конвейер, повдигаща система, работа като манипулатор чрез смяната на своите платформи. Пенка всъщност е нашият умен джойстик, която работи в колаборация с нашия колаборативен робот Булбот. Изключително подходяща за сложни приложения в производствата, като шлайфане, бойдисване, полиране, заваряване. А създаването на Център за енергийно развитие и нови науки във Враца ще даде сериозна подкрепа на технологичното развитие в района. Телемедицината има най-широко приложение в качественото доставяне на медицинска грижа към обществото и към пациентите. Създава по-добър достъп, спестява изключително много време, създава възможност за събиране на прецизна информация под формата на данни, биометрични данни, витални параметри. Враца има шанс да бъде първата община, която да дигитализира всичките си услуги за гражданите. Българите сме на трето място в света по IT изобщо в нашия сегмент. Така че тук в България имам достатъчно способни, умни и можещи хора, които могат да помогнат за дигиталната трансформация на страната. А българското технологично образование категорично може да отговори на световните предизвикателства. И нивото на нашите специалисти, тъй като тук говорим за киберсигурност и информационни технологии, е доказано и те намират реализация в чужбина. Понякога нещата се развиват толкова бързо, появяват се нови специалности, изкуствен интелект, киберсигурност, а не винаги може да имате професори. Един такъв човек се създава за много години. В рамките на фестивала на технологиите имаше няколко творчески работилници по програмиране за най-малките. Събитието е част от богатата културна програма на Враца, която тази година провежда около 80 фестивала. Всичко това сякаш звучи като научна фантастика,
но все пак се намираме в северо-западна България. Господин Каменов, как ще го съвместим ли са двете? Научна фантастика, северо-западна България? Аз мисля, че е абсолютно реално. Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Кораж ми вдъхва това, че има достатъчно изобретатели и от северо-западна България. Дори видяхте, че някои от разработките са правени тук, в нашия край. И аз смятам, че трябва да дадем възможност на тези български изобретатели да се докажат. И позитивното от днешния фестивал на технологиите е, че вече имаме увереност за няколко кампании, които предстоят през годината, с които ще дадем началото на няколко социални проекта, свързани в това софтуерно предприемачество. Един от които ще бъде свързан с това да дадем възможност на някои от изобретателите, които правят тези роботи, свързани с подкрепата на деца с церебрална парализа. Така че се надяваме едни от първите роботи, които да заработят, да буквално дадат възможност на децата, които никога не са имали възможност да проходят, да се учат тук в нашия град. Има, разбира се, и още няколко страхотни идеи, които ще се опитаме да развием следствие на този фестивал на технологиите. И аз съм убеден, че той ще има изключително добавена стойност, както за икономиката, така и за социалната насоченост в нашата страна. Основната цел на събитието е да утвърди Враца като технологичен център, център за развитие на бизнес, иновации и технологии. Как обаче може да се случи за това всъщност? Първо, като имаме възможност да влизаме и излизаме до Враца, но имаме адекватна държавна инфраструктура. Аз се надявам, че с отварянето на пътя Ботевград – Мездра, първо това е първата стъпка, която ще се случи. Втората е със създаването на Центъра за енергийно развитие и нови науки. Това е, може би, най-големият образователен проект, който се прави в момента в България. Какъв период на развитие е той? Той е в изключително напреднала фаза. Вече приключихме с обследването на сградите. В момента започваме процедурата за техническия проект. И тук е място да благодаря на правителството, благодарение на което бяха осигурени 1,5 милиона за проектирането на този голям инфраструктурен образователен проект. Ние вече започнахме и създадохме своя собствена общинска академия в математика. Прекъсвам ви, господин Каменов, само за да ви попитам, утре е неучебен ден за Враца. Неучебен е, защото се очаква да се включат няколко хиляди ученици и деца от детските градини в първия карнавал на цветята във Враца, който буквално обхваща всички училища и детски градини на нашия град. Затова няма да е учебен, но ще ангажира учениците да участват в този прекрасен фестивал на вечерието на Великденските празници. Карнавал на цветята. Благодаря ви, господин кмете, който и ние ще проследим. Тук наистина продължава да бъде цветно и ври кипи от много фестивали. Благодарим ти. Очевидно и времето е лятно в Враца и на много места в България днес дойде лятото рязко.